7-ми клас съм завършил около 60-те години, кога беше тук почти развиено македонското движение и от тогава насам си съм македонец. Аз съм роден македонец, не само аз, а и моето поколение дядовци, прадядовци и така нататък. Имам две деца, они, како и жената, цялата фамилија, сите са македонци, со македонски пасоши, двойно државјанство. Имам бугарско и македонско. Македонија е една за мене. Немам друга. Роден съм Македонија и съм готов остатък от живота да се го посвета на Македонија. Македонија, со крвнишка полиција борба водеше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Ви крвници на народо, на дворото каже. Македонија се дига, вас да издера. Македонија се дига, вас да издера. Гледaj, šojče, elo tam, počve nasam. Vidiš, gore ще остава, високо, гледай, виж, направено структура, нема такава никъде. Стварно наредена војска. Фаланга. Тревка нема Фаланга. да Со 16 редови. Фалангата на Александър Македонски. Он не копа. Тука не се копа. Сади така. Да. Иначе се използва ѓубре от не и вещачко и обично от животни. Капка по капка си имате. Да. Što je domaći šojču? Evo, da ne izdarat, нали? Да. Со Бога напред. А и со Бога напред наредени. Това е. Да. Па така како се подреди строј ќе биде. Гледай до какво е красотата. Гледай, що е домат. Супер! Това е една ръка. Заслужава големо внимание. Така е. Може би един от най-добрите македонци. Това е, вистинно го казвам. Един от най-дисциплинираните. И кога си имам работа с некои фирми да купувам машини, се си имам проблеми, защото те лажат насекъде. Неќе да плаќа, не исполнува тоа. Да, проблеми. Големи проблеми. Всеки сака да профитира повеќе отколку што треба. Што треба, да, па да. Да. Много повеќе. Да ти изкористи без да се сообразява со тебе дека и твоето видување треба да го има изпредвид. Когато идея от нашия рейс да ни вземат знамето, тия върховиците, и един от тук, от нашето село, като оттрасна страхата от този върховиц, и полицията дойдя с Огай, накачия върховиците, тия вемеристите в рейсо и ги откара за към пътя за разлог. А на нас, ние вече свършиме делото там. Има над 600 човека, що има дума, они го кажуват, че са лъжливи, но над 600 човека цялото читалище е пълно. Тук у Микрило, не? Не. В Гоце Делчев. За да не регистрира. За тогава. Дум на вратата помна, като пазар беше брата на кметството, беше на Гоце Делчев Москов. Сега е депутат в Народното събрание. Но, как да кажа, и тук, кога се проведе събрание, едно от първите, от всекъде се събра, от Петрич, от Благоевград,
ние, нашата одия с джипово тук специално, от тогава беше това началото, бееме, искаме да направим нещо общо вече. И одия от нашата, от София да закарат Солунски, Георги Солунски, и читалището отгоре Штурмини беше пълно народ. През това време, при това събрание присъства и кмета на общината и на Струмяни и партийния секретар. Защото това още в началото ще има дума. Нали? След като създадохме ние на 31 март, това януари, Омо и Линден, събраваме от всекъде тук вече нали, народ. И, как да кажа, и Киряков от Благоевград беше, онова Митката от Петрич, като почна дума, и той що ни беше секретара на партията на общината Стоя, вика, стана директор на училището той, вика, ама тук не е имало македонци, нема и сега, вика, и се дигна един стар човек, набор на баща ми и приятел, който едно време са били пак тук разделени като на върховисти с това Палацкио Дончо Златков. Они към него, а наши си македонци. И този човек се дигна и вика, другара секретар, вика, лъже, вика, и него баща от Върхуповица, вика, и той е македонец, и той беше македонец, вика. И замълча, и секретара на партията, и кмета, това беше председател още на общината. И народ беше тогава много. Това спомня, и ние даже записаваме отнемаме тогава видеокамери още, на едно магнетче цялото събрание, като на 2 касети се раздели. Едната при мен остана, едната при Байдино, просто и ги загубиме някъде, не знам. Това беше хубаво да се да се даваше за вас, на вас, републиката да го имаше. За македонското дело, може би и Йордан, понеже аз тогава не знам как е било, но цялата работа, знам и от други хора, си го вършил ти. Ти си създал всичко по Гоце Делчевско, не знам ти къде, даже и по България някъде, по Шумен, къде ли не е ходил. Вземал там някакви пари, Стоян, От затвора. такива, от репресирани, обещанени репресирани. 20 лева, това са днешни най-малко 5000 евро. Така. И всички за бензин. Не съм дал. За бензин дъжата да устройва организации. И ние си устроихме 90 и коя година беше? И втора и трета може да е. Трета, аз, майка ми, жена ми, брат ми, другия ми брат, ние 5 си създадохме секция на Омо и Линден тук. Стоян знае. След това по-късно и други момчета така. И така до край, що ритъм не сме яли по рожен, що шутове по краката, сини не бяха от тия каракачанчета. Почтените луѓе не ги сакат никъде. Почтените, кои работи само за Македония, не ги сакат. Да. Голем притиск. Много. Там голем притиск. Тук истото. И аз не знам как да дойда. Кога бехме на... Не, Стари Джиков беше като организатор, как беше ония? Гьоко Доневски. Он беше, ако не се лъжам, имаше една средба, кой рече дека тя осуди Гръция да могат македонските бежанци от Гръция да си ги вратат своите имоти.
едно бомбастично обещание даде, но ова не е толкова лесно он да го реализира. И ни рече тогаш Тодор Петров, ако сакате после неколку недели ќе има един некакъв негов собир и ние да присустваме таму. Ние му рекохме нема да присустваме, а исто така при Ѓоко Донивски даде збор Јордан Костадинов од сите македонци од Пирински оддел на Македонија, он да не представува. И аз му рекол дека ова не е добро што го прави. И ние си заминахме. Друг случай ќе се разправам. Кажа па по телевизорот, че ВМРО-то върховиците ќе проведат в Петрич митинг и ние от тук се дигнаваме, ама тогава бехме много, са се стопиме, са измреме повече старите, по-младите избегаа навонка. Те искам да кажа, тогава бехме много. И една моята кола, лаата, напълниме 5 човека, джипор на Иван Гюров, 7-8 човека вътре се набуса, от тук и ние, без да ни каже некои, ойдееме там на контрамитинг срещу върховиците и ние им дадохме да го проведат. Ние им дадохме. И докарали, оти нема старите хора не дожат там. Докарали децата. И едно дете, 7-8 годинки, носи, дали им знаменца там. И един от нашите, не мога да го... Отдавна е това, не мога да го видя вече от вашия район там, Струмишкио, нали, Струмешнишкио, ойде взима знамето на това дете и го бутна го навътре да чини, яля полицията, оси полицията си беха там де. Дойдя полицията, един подполковник имаше и други двама полицаи, и тия го фана, джипо им гарира на самото место, къде сме ние. Фана го, вкара го в джипо и ние като събраваме всичките за джипо, ќе го обърнеме. Вече видя, че клати се целият джип и ќе го обърнеме и това полковник вика, пусти го, вика. И го пусна тогава да чини и им развалихме това митинго. Друг случай имаше, за тука пък, за Микрево. ВМРО-то па дошли, видя, затова не и разбира нас Микрево, беше като начало и държавна сигурност, всичко, що пришли с пари, с това, с това, народу го насочия срещу нас. И искаха да създават ВМРО на училището. Оти нашето училище, тук сте го видели, сигурно беше намаля на децата ден, но беше големо и имаше много даскали, учители. И искат да правят в читалището събрание, да организират, нали, да създават ВМРО организация от учителите. И тогава се обадихме ние, нали, некак си по телефон ли какво беше на Данчо, още не беме се разцепили, Данчо Гюр, това е Йордан Костадинов. И он докарате 4-5 човека и наше се събраме 10-15 човека, вътре в читалището зад учителите отзад съзнаваме и почна да говори един професор от София за историята, че Македония не има македонци и едно момче тук за нашия район почна да говори, че не е било македонско това, и едно момче, баща му е от Рибница, тук съседа на Берово. Това на времето си е било едно от най-просветените села в Балканово, тук в Малишевието. И дигна се, вика, аз съм, вика, внук на това в Кюстендил му има паметник Веровски. Така, Веровски. И почна дума, айде и Тянчо стана, айде и от наша страна, и тук им разсипаваме такова страна и си се минава. И не можа да създадат върховистка организация от учителето, а след това създадва организация от най-големите разбойници айдуци. И с пара.
които, и сега даже един скица по Америка, по Канада, ости си жена, каща, златна тук, дете, оженил се за друга некъде нагоре и той оди сега по светло, по нашите хора, просто чрез държавна сигурност. Случайно аз ходих, там ми правиха някаква терапия на лещата и гледам го и Йордан, това не може да гледа вече. И аз от тук леко, ама така го подбазнах и почнах да говоря за язикам, така, ама накрая му кажах, че го познавам. Обясних му. Преди да му кажеш. Не, да, аз го изработих. Първо почнаваме и он почна най-напред почна против Бай Георги. Против Бай Георги. Той вика, аз не мога да работя, вика, с Георги, викам. С Бай Георги, вика. И Стоян, вика. Те се вика ченгета на полицията. Работят, вика, за полицията, ченгета. Викам, сериозно бе? И аз ме разправям, викам, аз го познавам, викам Стоян Георгиев, викам, не. Така, друго, трето, аз като му казах, че познавам Стоян Георгиев и он умихна. Значи, явно, че не става. Запиша ми некъде му имам телефон, му вика, живея на Пазаро. До Пазаро живеял там некъде, къде е. Там ли живее, не знам. Така. Вика, когато искаш, заповедай, си поговорим. Аз му викам, бай Йордане, викам, слушай, какво е това Омо-Илинден Пирин, викам, какво е това Омо-Илинден Пирин, Омо-Илинден, дай се да се гушнем, викам, да си направим, викам, един ке води бащина дружина, викам, не може двама не може. Знаеш ли, Ставре Джико, що ме рече? И аз не мога, и оди вика при Гьоко Дончевски. Клеле, ма! Ставре Джиков има много близки, той слой на ВМРО, што е близо со Бугарија и тие се занесуваат дека сме ние еден народ и дека ќе се обединуваме. Значи Ставре мисли дека сме ние најголемите македонци биле во Бугарија, ти за кого ми кажуваш? Во Пиринска Македонија или... Значи тој слој од партијата, што например нас не цензурираше кога беше овој на власт. Во партијата на Груевски има еден слој пробугарски. И тие се на клучни позиции, ги бркаат студентите, вршат цензура врз македонистите. Дури Груевски неофицијално ми го кажува тоа на некој состанок на интелектуалци на партијата, рекол што да правам со моите бугараши. Груевски кажува. Да. Гледаш? Зошто не може ли да ги... Не може да ги фати, да ги... И сега тие истите му дојдоа, што беа кај него, Димитров синот е министр за надворешни работи. Неговиот Димитров вака изјави. Дедо ми се чувствувал българин, јас се чувствувам и българин и македонец, а син ми се чувствувал македонец. Значи он на секој 50 години чувството го менува. Димитар Димитров. А овој неговиот син е денеска министр за надворешни работи, Никола Димитров. Не, знам. Тој бил министр со Љупчо, со Бранко и сега со Заев. Абе чекај човече, кој си ти? Американски шпион во Америка го прибрале, го таксали. Значи тоа гледаш кој ќе го стави. Точно. Што би ставал Заев Вамаровец? Бугараш докажан така. Нема македонци со антика. Не, ме многу зачуди. Зашто Димитров за надворешни работи? Аз се зачудих многу. Во Америка бил. Он е амерички шпион. Амерички шпион. А амерички Заев го поставува под натиск на Кој Америка. му кажува кој? Тежко е, ама няма как. Много е тежко. Ти гледай първо дома да ти, жената дойде около тебе, да ти помага, а ти тежко е. Така. Там е най-тежко. Македония никой няма да ни бега на нас. Аз загубих най-скъпото, сега ми остана само Македония. И това е. Ајде, Господ ќе даде, Македонија ќе преживее. Сме имале тешки моменти и турско, и бугарско, српско, грчко. Ете сме, пак сме тука. Да. Ке не крепи Господ. На края е това вече, макар че първо трябваше да се задумаваме. И два човек като тебе. Баща ми още беше жив. Като сега ги гледам в она братовата ми каща в стаята и него го записва. Ти, дедо, вика, какво се чувстваш? Македонец каков, викам. Записва. След това дължа, не знам ти дали беше там Мартина, коя беше тя на бомбата, ще го вика превозачка, на мелника за Хелсински оч.
Одихме и моята дъщеря, що има дума от Сандански и от тук събраваме 5-16 човека и моята Биляна, що е, и она беше там. Също даваме интервю за ушким Европа, но Европа, великите сили са срещу нашите, срещу Македония, всичките. Нема американци, англичани, французи, германци. Всички са срещу нас. Защото Македония е била от векове и за векове. И е библейска страна. Така е, да си жив и здрав. Ајде со Господ напред. Ајде, Господе, дај ни сили да ја сочуваме Македонија. Аз съм роден македонец, не само аз, а и моето поколение дядовци, прадядовци и така нататък. Имам две деца, они, како и жената, цялата фамилија, сите са македонци, со македонски пасоши, двойно државјанство. Имам бугарско и македонско. Македония е една за мене. Нямам друга. Роден съм в Македония и съм готов остатък от живота да се го посвета на Македония. Македония, со крвнишка полиция борба водеше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Цел ден он се стражуваше и им викаше. Ви кръвници на народо, на дворото Македония се дига, вас да издера. Македония се дига, вас да издера.